в този епизод, в този клип. Край се шипей. Ето виждате колко е пично пей. My life, no matter what me power tonight. I'm gonna live my life. Виждате колко е пично пей. Alright, alright, hell yeah. Просто Music Idol. This room did not go out and this part is way over there. It's so fun. Виждате колко епично пей. Чакай, че не мога влеза в ритъм. Не знам се кога да пея. Сега почнахме Wyvern, come in! Epic TV.